Здравейте на всички! Както знаем, на 20 април ще се проведе извър с и най-голямото събитие е матча между Деван Лард и Леван Сагинашвили. Вчера на 15 марта Енгин Терзи пусна лайвстрим в YouTube, в който Леван и Иракли тренират за предстоящото събитие. Леван Сагинашвили отново подобри рекорда на Деван Лард на Pronation Lift, като този път дигна 75,5 кг. I do like Devon. You will do like Devon? How is Devon doing? Show us. I forgot to. Yeah. По същото време Деван Лард пита Енгин Терзи дали е законно да използват кислородни маски между рундовете по време на състезанието и ако това е законно, той също иска да използва. Искам да напишете долу в коментарите какво мислите за този Pronation Lift на Леван. Според мен Леван въобще не се напъва, съдейки по изражението му, и той може да вдигне много повече килограми, а доколкото забелязвам от последните клипове на Деван Лард, той значително е влошил формата на изпълнението на Pronation Lift. След като видях този клип, вече съм на 100% убеден, че Леван ще изкърти Деван Лард.